Много правилна стойка има. Точно като на Мен ли интервюрате ли? Извинявай, ела. Според вас този човек може ли да кара колело? Защо не? Не знам, виж го с тия тата си, изглежда ли ти като някой, който може да кара? Да, според мен може да кара колело. Сигурен си? Да, убеден съм според мен. Добре. Тогава съгласни ли сега да направим на тебе снимка и да продължим на следващото да питаме? Добре. Според вас това момче може ли да кара велосипед? Може би да. Сигурни ли сте? Кой ви кара да мислите така? Много правилна стойка има. Точно като на Мен ли интервюрате ли? Извинявай, ела. Добре, а с тая раница според тебе ще се справи ли да кара? Да. Добре. Като раница. Съгласен ли за да направим на теб снимка и да питаме следващия? Разбира се. Според тях този човек може да кара велосипед. Какво мислите? Естествено, че може. Защо? Кой ви накара да мислите така? Изглежда ми атлетичен, да знам. Не е ли застанал малко странно и с тия маратонки и дългите чорапи? Не, може да кара велосипед, сигурен съм. Съгласни ли сте някой от вас да направим снимка и да питаме следващия? Добре, аз мога. Напишете ни долу в коментарите и следващия път какъв сложен въпрос да им зададем. Поне този път да ги оплашим. Добре, а реално сега мисля си, че това момиче може да кара колело. Аз ли? Да. Според мен горе-долу може да кара. Горе-долу. Не, че дочух. Според вас това момиче може ли да кара колело? Сигурно. Няма как да не може. Няма как не се да не може. Сериозно ли с тая пола и с тия обувки мислите, че може да кара колело? Колата няма. Не мисля, че с кола ще трябва да кара колело и те. Добре, супер, може да ви штракнем снимка. Здравей, мога ли да те попитам? Ти никога не познаваш. Аз? Да, ти. Всеки път, когато аз кажа някой, че ще го заговоря, ще го питам, се съгласява ти става. Ти сега избра това, не, предния пак не. Не ги толкова смога. познаваш, не ги усещаш. Аз ако познавах до сега, ще аз съм тото милионер. Според тебе тези двамата могат ли да карат колело? Да, би трябвало, особено ако трябва да карат бързо, със сигурност. И тая чанчичка, тук където си я сложил на врата, няма ли да му тежи много да го дърпа надолу направо? Зависи с какво е пълна. Напишете ми в коментарите според вас могат ли да карат колела.